Меглена Кунева, кандидата за президент на българските граждани. Смятам, че президента не може да бъде протоколен придатък към герба, знамето и химна. На България и трябва президент на гражданите, свободен от партийна зависимост, който обединява усилията на институциите, а не воюва с тях. Това е мисия. Искам да бъда президент, който няма да дълбае нови разделения в обществото, а ще го обединява с усилия за диалог по важните теми.